Здравейте, уважаеми приятели, скъпи брати и сестри в Господа. Един от най-големите християнски празници в човешката история и един от най-използваните инструменти за манипулация на християнството. Коледа е, така както сме свикнали да я наричаме. Не зная колко от нас са се занимавали с този въпрос, но поради самия факт, че днес по-голямата част от човечеството по един или друг начин е засегнато с въпроса за раждането на Исуса Христа, тази вечер искам да говоря върху един много по-важен въпрос, не толкова върху първото идване на Исус Христос, колкото върху Неговото второ, за това колко близо сме до събитията и до това, което има да се случи в наши дни. Всъщност, през седмицата, през последните няколко седмици бях провокиран от един въпрос. Един въпрос, който много често съм се задавал. На мен самия са ми задавали и много често съм отговарял грешно. Погрешно имам предвид. Предполагам, че съм подвел много хора. Казвам го, защото дължа едно голямо извинение на всички онези, които са ми задавали този въпрос, свързан с идването на Исус Христос и последния Божий пророк на земята. А именно описания в пророк Малахия 4 глава Илия. Тази вечер бих искал да говоря точно върху този въпрос, който е свързан с идването на пророк Илия. Последния предтеча, последния знак, последното предупреждение относно случващите се събития, последното предупреждение към Божиите люди на земята. Преди всичко да приключи в този свят. Озаглавих темата Третия Илия е тук. Какво ще правим с него? Поради една много проста причина. Когато Исус Христос дойде на земята, неговите ученици му зададоха един простичък, но ясен въпрос, който е записан в Евангелието на Марк, Евангелие на Марк, 9 глава, и там 13 стих. Много важни думи. Предполагам, че много често сме чели тези думи и сме ги подминавали. Но казвам ви, че Илия дойде и сториха му каквото щяха, както е писано за него. Това е по-стария превод, Цариградския превод. Нека да го видим и в неговия ревизиран превод, но казвам ви, че Илия вече е дошъл и те постъпиха с него както си искаха, според както е писано за него. Когато Исус говори тези думи, по-късно апостолите ще уточнят, че всъщност става въпрос за Йоан Кръстител, близкият сродник на Исус Христос, който беше много жестоко убит, след като беше унизен преди това. Илия вече е тук. Третия Илия, когато Божия народ очаква, е сред нас. И тази вечер искам да говоря по този въпрос поради една много съществена причина, а именно, че осъзнаването на Божия народ, осмисленето от страна на Божия народ на големия факт, че Господ Исус Христос много скоро ще дойде, е един въпрос, който ние отлагаме с времето. И колкото повече го отлагаме, толкова повече ние поставяме съдбата си, собствената си съдба и съдбата на Божието дело в риск. Поставяме съдбата на Божието дело, на Божията мисия под въпрос. По един или друг начин бихме могли да кажем, че обезсмисляме Божията мисия и буквално пречим за нейното осъществяване. Когато говоря за Третия Илия тази вечер, аз бих искал да подчертая факта, че въпросът за Третия Илия е свързан много сериозно, много съществено с въпроса за Божията мисия в края на човешката история, в края на Божието дело. И така, ще започна от тук. Ще уточним всъщност нещо много съществено относно Илия. Когато четем Божието Слово, ние знаем, че всъщност в древния Израел имаше един Илия. В трета книга на царете, 17 глава от първия стих и надолу се разказва тази история.
за Илия Тисвиецът или за един неизвестен Божий човек, който се появява на сцената на Божието дело в момент на много голяма криза. В момент на, може би, една от най-големите кризи в Божието дело, когато неговия нечестив цар, царен на Северното царство Израел, се е задумил и се е оженил за една езическа принцеса Езавел, която изтребва Божиите пророци, буквално издала е заповед за тяхното изколване, и тази жена въвежда на мястото на Божиите пророци, езически пророци, чрез които тя насажда една езическа религия с цел Божия народ да бъде превърнат в обект на презрение в Божиите очи. Хубавото е, че Бог не се отказва лесно и когато Бог изпрати Илия Тисвиецът на фронта на своето дело, тогава всъщност се случи нещо много съществено. Започна завръщането на Божия народ обратно към Божието дело, обратно към Божията воля, към това, което беше много съществено, към Божиите олтари. Минаха обаче около 800 години, почти 800 години по-късно, след Илия Тисвиецът, в Евангелието на Марк ни се казва, че се появява един човек, когато по-късно Исус Христос нарича Илия. Неговото име е Йоан, известен е под името Йоан Кръстител. В Евангелие на Лука обаче, 1 глава, 17 стих, ние се срещаме с още нещо много интересно. Евангелието на Лука, 1 глава, 17 стих. Той ще предиде пред лицето му в духа и силата на Илия, за да обърне сърцата на бащите към чадата и непокорните към мъдростта на праведните, да приготви за Господа благоразположен народ. Той ще предиде пред лицето му в духа и силата на Илия. Трябваше да се появи втори Илия. С каква цел? Втори Илия трябваше да подготви пътя за Исус Христос. Пътя за Божието дело, за Божието спасение, и то сред онзи момент от Израилевата история, от историята на Юда, от историята на Иерусалим, в който ние се срещаме с едно от най-големите отстъпления в историята на Божията мисия, в едно от най-големите отстъпления, извършвани в Иерусалим. Много е странно, но някои големи богослови днес свързват това отстъпление с отстъплението преди Вавилонския плен, защото исторически доказано е, че падането на Иерусалим под вавилонско робство и падането на Иерусалим под напора на римските войски се случва в една и съща дата, в един и същ месец. За учените богослови, особено за историците и археолозите, открили този факт, е удивително това съвпадение. Те казват, че не може да бъде случайно. В Божието дело никога не е имало случайни неща и богословите, големите богослови на нашия век, на 20 на 21 век, казват, че това не са случайни събития. И явно Бог има нещо много съществено да ни предупреди. Дали падането на Божието дело в ръцете на съвременния Божий враг ще се случи отново в едно такова случайно съвпадение, не знаем. Но това, което знаем е, че след като Илия веднъж се е появил, за да върне нозете на Божия народ в тесния път на правдата, след като Йоан Кръстител се появи със същата мисия 800 години, почти 800 години по-късно след Илия Тисвиеца, и след като в Малахия 4 глава, последния пророк на Стария Завет, последните думи буквално на Стария Завет, в 4 глава на Малахия, 5 стих, е записано: ето аз ще ви изпратя пророк Илия преди да дойде великия и страшен ден Господен. Той ще обърне сърцето на бащите към чадата и сърцето на чадата към бащите им, да не би да дойде да порази земята с проклетия. Какво е записано тук? Записано е, че преди да дойде великия и страшен ден Господен, става въпрос за второто пришествие, трябва да се появи отново Илия. Тоест, трябва да се появи отново духа на пророк Илия. Господ казва, че ще изпрати духа на Илия отново на земята с една ясна цел, за да обърне сърцето на Божия народ към Бога.
изглежда, че отново ще има отстъпление. Голямо отстъпление. Появи ли се пророк Илия, това е време на криза. Щом Бог е планирал да се появи Илия, това означава, че ще се появи криза всред Божия народ. Тази криза ще бъде белязана от нещо уникално. Тя ще бъде белязана с един ужасен срив в сърцето на Божия народ, в сърцето на семействата всред Божия народ. Ще има един бунт от страна на деца против родители и неразбиране от страна на родителите против децата. Това ще бъде една голяма криза, която според пророк Малахия има само едно решение. Илия трябва да дойде в нашите домове, трябва да издигне отново олтаря към връщането на Бога. Илия някога се появи във време, в което Божия народ хромеше, или казано на езика на древните евреи, думите на пророк Илия са, че Божия народ е на колене между два олтаря. Божия народ е коленичил между два олтаря. Олтаря на Ваал и олтаря на Яхова. Но странното е, че в дните на Илия Божия народ беше по-близо до олтарите на Ваал, може би поради насилието, което Езавел и Ахав оказваха, религиозното насилие, може би поради страха да не изгубят живота си, но така или иначе Божия народ беше извършил своето отстъпление. Той, който познаваше олтарите на живия Бог, сега беше коленичил пред олтарите на Ваал. И Илия пита, до кога ще коленичите между два олтаря? До кога ще раздвоявате сърцата си? До кога ще стоите на колене пред два олтаря? Бог не приема такова поклонение. Изберете си. Ако Яхова е Бог, поклонете се на Него. Ако Ваал е Бог, поклонете се на Ваал. В Древния Завет, в Древния Стар Завет, в библейски времена, Ваал е всъщност едно от имената на Сатана. И така, уважаеми приятели, Библията ни казва, че трябва да има трима Илиевци, трима пророк Илия. Първия е Тесвиеца Илия, 800 години преди новата ера. Втория е Йоан Кръстител. Третия трябва да се прояви в края на човешката история, точно преди второто пришествие. Кога? Аз твърдя, че пророк Илия вече е дошъл. Аз твърдя, че пророк Илия вече е поднесъл своята вест пред нас, защото ние живеем в едно време на объркване, в едно време на тотално отстъпление, дори сред Божия народ, в едно време, в което трябва да се върнем от олтарите на Ваал обратно при олтаря на Яхова. Онова, което уточнихме, е, че трябва да се появят трима Илиевци в историята на Божия народ, в историята на Божието дело. Хубаво е обаче да уточним, че Илия никога не е бил сам. След малко ще разберете защо. Илия винаги е имал свой наследник, един верен Божий пророк, който е вървял по завета на Илия, в делото на Илия, който е вършил волята в духа на Илия. Когато Илия Тесвиецът напусна този свят, след него на земята Бог остави своя верен слуга Елисей. В трета книга на Царете, 19 глава, 19 стих е описано как Илия призовава Елисей. Един млад човек в силата му, в чистотата на неговата вяра, намира го на нивата, докато той оре и се бори за хляба на своя дом. Елисей е призован. Върху него Илия хвърля своя пророчески кожух и Илия трябва да последва своя нов господар, пророк. Но ще минат много години, както казах вече, ще минат около 800 години, когато един друг наследник на Илия, а именно наследника на Йоан Кръстител, беше Исус Христос, и в първото Евангелие, в първа глава от Евангелие на Йоан, трета глава, ние четем в 34 стих: защото той, когото Бог е пратил, говори Божиите думи, понеже той не му дава духа с мярка. Много важен стих. Не знам колко от вас са забелязвали този стих. Тук става въпрос за Исус Христос. Тук става въпрос за това, че Исус Христос е получил Святия Дух и ние знаем, че в деня на своето кръщение Святия Дух се спусна на Исус Христос в телесен образ на гълъб. Сега онова, което разбираме от Евангелие на Марк 3 глава 34 стих е, че
Исус Христос е получил Святия Дух без мярка. Защото Отец не му дава Духа, Святия Дух с мярка. Елисей, който наследи делото на Илия Тесвиеца, постави едно условие пред Илия. Илия му каза: поискай нещо и ако ме видиш, когато ме вземат от тебе, ще ти се сбъдне. И тогава Елисей, Божия слуга, поиска двоен дял от духа на Илия. Илия възкликна: трудно нещо поиска ти. Да, така беше, но истината е, че всъщност Елисей видя възнесението на Илия Тесвиеца и наистина на него беше даден двоен дух от духа на Илия. Сега, когато става въпрос за втория Илия, който е Йоан Кръстител, и за втория Елисей, ние разбираме, че втория Елисей също е изключително благословен. Защото в неговия живот Святия Дух не е даден просто с онази мярка, с която се дава на всички пророци, но Святия Дух му е даден с много по-голяма мярка. Нещо характерно за Елисей. За Исус Христос ние знаем, че Святия Дух му е даден с много по-голяма мярка от двойната. Когато говорим за третия Илия се появява на сцената. Той трябва да донесе разбирателство и мир в домашните ни кръгове. Той трябва да донесе възстановяването на олтарите, на които нашите домове трябва отново да се покланят на живия Бог. Но заедно с третия Илия трябва да се появи третия Елисей. Трябва да се появи един специален белег за Божието благоволение в живота на Божия народ. И аз искам да си дадем сметка в кое време живеем ние, когато очакваме една двойна мярка от Духа Божий. Това, което искам да прочита, се намира в Откровение 7 глава. В началото на Откровение 7 глава появява се една картина пред Йоан, любимия ученик на Исус Христос. И в Откровение 7 глава от първия стих надолу четем: след това видях 4 ангела, че стояха на 4 ъгъла на земята и държаха 4 земни ветрове, да не духа вятър по земята, нито по морето, нито върху някое дърво. И видях друг ангел, че излезе от изток на слънцето, който имаше печат на живия Бог, и извика с глас голям към 4 ъгъла, към 4 ангела, на които бе дадено да повредят земята и морето. И казваше им: не повреждайте земята, нито морето, нито дърветата, докато не ударим печат на челата на слугите на нашия Бог. Какво се случва? Случва се нещо много интересно. Днес има твърде много хора, уважаеми брати и сестри, които имат претенцията, които имат дързостта да казват, че Бог е с тях, които имат смелостта, бих казал по-скоро безумието да твърдят, че Бог ги води и че Бог ги благославя и че Бог е над тях и че никой човек не може да бъде над тях, щом Бог ги е призовал. Има твърде много хора, включително и много църковни служители. Големият въпрос обаче днес е дали това е така. Дали Бог е с нас, дали Бог е с тези, които твърдят, че са с Бога и че Бог е с тях. По какво ще познаем тази истина? По белега на запечатването, което Бог е определил в края, в своето дело със своя народ. И така, трябва да се появят 3 Илиевци в човешката история. Трябва да се появят и 3 Елисеевци. Първият Илия, Тесвиецът, имаше своя слуга, който поливаше вода на ръцете на Илия. Това е израз, който означава, че Елисей е миял нозете на своя уморен учител сред всичките прашни пътища на Израел, които обхождаха. Вторият Илия е този, който беше показан, той беше посочен като свой наследник от Йоан Кръстител. Исус Христос наистина прие делото, което започна Йоан Кръстител и продължи да го извършва. И Исус Христос наистина точно в духа на Йоан и в духа на Илия, точно както първия Елисей, обхождаше Израел от единия до другия край, точно както Елисей
обхождаше земите на древния Израел и проповядваше Божието дело. Исус Христос наистина извърши много чудеса, точно в духа и в смисъла на нещата, които вършеше древния Елисей. Но сега, когато трябва да се появи третия Илия, той трябва да бъде наследен и от третия Елисей. И така, когато говорим за третия Илия, искам да ви прочета един текст, който се намира в книгата Опитности и видения, 174 страница, първата ангелска вест. Тук има две изречения, които много бих искал да подчертая, много силно бих искал да подчертая. Защото тези две изречения наистина са есенциално важни за нашето разбиране на събитията около нас, на епохата, в която живеем и на решенията, които ще вземем относно нашата собствена съдба. И така, видях, че Бог ръководеше разгласяването на времето през 1844. Намерението му бе да събуди народа и да го доведе до точка на изпит, чрез който той трябваше да се определи за или против истината. Проповедници бяха убедени в правдивостта на заетите позиции по отношение на пророческите периоди и някои се отказаха от гордостта си. Отказаха се от заплатите и църквите си, за да проповядват вестта от място на място. Но тъй като тази небесна вест намери място в сърцето на малцина, изповядващи се за проповедници на Христос, делото бе възложено на много други, които не бяха проповедници. Кораж, братя, не е нужно да сте проповедници. Нужно е да сте слуги на Бога. Някои напуснаха нивите си, за да разгласяват веста. Други бяха призовани от магазините и търговията си. И дори много хора с уважавани професии изоставяха професиите си и се ангажираха в непопулярното дело разнасянето на първата ангелска вест. Проповедници се отричаха от своите сектантски възгледи и чувства и се присъединяваха към проповядващите идването на Исус. Където и да проникнеше тази вест раздвижваше народа, грешници се разкайваха, плачеха и молеха за прощение, а други, чието живот е бил опетнен с нечестност, пожелаваха да се поправят. Родители изпитваха дълбока загриженост за децата си, приелите веста работеха със своите непокаяни приятели и роднини, докато душите им се прививаха под товара на тържествената вест, ги предупреждаваха и умоляваха да се приготвят за идването на човешкия син. Чухте ли това изречение? Това, което ви чета, е писано от един очевидец, от един свидетел на събитията по времето на 1844-1843 година. Назад във времето ни е трудно да си представим в цялата онази епоха, цялата онази духовна раздвиженост, която е реалност в северната част на Америка. В северния континент, в Северна Америка. Думите са много интересни. Родители изпитваха дълбока загриженост за децата си. Приелите веста работиха със своите непокаяни приятели и роднини и умоляваха да се приготвят за идването на човешкия син. Това са думи, които описват точно духа, точно пророческата вест на Малахия 4 глава 5 и 6 стих. Нека да продължа обаче, за да видите още нещо много интересно. Най-трудно се работеше с онези, които не се поддаваха на силата на доказателствата, представени чрез искрени предупреждения. Това душеочистващо дело отклоняваше наклонностите от светски неща към посвещение, каквото никога досега не бе преживявано. Между другото, тези думи са потвърдени и от светски историци, описали ситуацията около 1830-1844 година. Светски историци, възоснова на които днес религиозната история на Северна Америка твърди официално, че това е втората голяма вълна на реформацията, на протестантската реформация след Мартин Лутер.
Хиляди бяха доведени до там да прегърнат проповядваната от Уилям Милър истина. Божии служители се повдигаха в духа и силата на Илия. Чуйте сега това. За да проповядват веста. Подобно на Йоан, предвестника на Исус, разгласяващите тази тържествена вест се чувстваха принудени да поставят брадвата върху корена на дървото и да призовават хората да принасят плодове на покаяние. Тяхното свидетелство бе предназначено да пробуди и мощно да повлияе църквите и да ги накара да проявят истинския си характер. Много интересни думи. Един свидетел на онази епоха твърди, че са се случили две неща. В личен план, родителите били изключително дълбоко загрижени относно съдбата на своите деца, духовната съдба и спасението на своите деца, и общо взето за спасението на своите приятели и роднини, и в публичен план, обществен план се случва още нещо. Вярващите в онова време, точно както Йоан, проповядвали една вест, която говорила много конкретно, много режещо за съдбата ни, за спасението ни. Брадвата при корена. Това свидетелство изважда наяве същността, характера, духа на тогавашните църкви в Северна Америка. Те не са имали такава цел. Но истината, Бог казва, че Неговото Слово, което е истина, е двуостър меч, който реже, който изкарва наяве същността на нещата. Тази истина била проповядвана. И в онова време, в онази епоха, в духа и силата на Илия, се случва едно разтърсване между всички църкви в Северна Америка. То не е останало там. То е преляло бреговете на Северна Америка и е стигнало до Европа, до Южна Америка, до Азия. Но тогава се случва нещо много интересно. Свидетелите на онази епоха говорят за духа и силата на Илия. Дали това е така? Всъщност, когато се замислим над един подобен текст, уважаеми приятели, и се запитаме, наистина, възможно ли е тогава да е дошъл третия Илия, ние трябва да осъзнаем и още един факт, за да можем да сме сигурни, че току-що прочетеното в опитности и видения е реалност. Истината продължава да ни боде от Свещеното писание. И тя се състои в следното. Когато става въпрос за края на човешката история, в Евангелието на Йоан, в Евангелието на Матей 25 глава, Исус Христос разказва една притча, според която хората, които трябва да посрещнат Исус Христос при второто пришествие, са белязани с един много особен знак. Матей 25 глава, притчата за 10 девици. Тогава Небесното царство ще се оприличи на 10 девици, които взеха светилниците си и излязоха да посрещнат младоженица. А от тях 5 бяха неразумни и 5 разумни. Защото неразумните, като взеха светилниците, не взеха масло със себе си. Но разумните, като взеха светилниците си, взеха и масло в съдовете си. Един особен белег, един изключително важен белег между разумните и неразумните. Всъщност това е белега, който предопределя кои ще влязат на сватбата, кои ще бъдат спасени. Този белег е допълнителното масло. Или, казано на библейски език, двойната мярка на Святия Дух. Човешката история изглежда, че ще бъде разделена на две части в края си, и то по един най-неочакван начин. Има много начини, по които Библията говори за края на света. Тя от съвсем различни гледни точки хвърля светлина на последните събития в този свят, но тази е гледната точка, която ще бъде определяща за нашето спасение. Това е гледната точка, която ще бъде определяща за съдбата на всеки от нас. В личен план. Какво да направя, за да бъда спасен? Ами трябва да направя всичко възможно да имам двойна мярка от Святия Дух. Двойна мярка. Исус Христос казва,
че онези, които искат да влязат на сватбата, трябва да притежават, т.е. да имат в себе си, със себе си, светилник пълен с масло и съд с допълнително масло. Онези, които не искат да влязат на сватбата, не е задължително да се напъват. Даже не е нужно да бъдат религиозни. Тук обаче се казва, че между религиозните хора, между хората, които таят в себе си една дълбока и сериозна надежда, че искат да бъдат спасени, религиозните хора ще се разделят на две части и ние можем още днес да знаем дали принадлежим към Божия народ. Дали още днес ще разберем това. Дали още днес има симптомите между нас. Определено хората, които ще получат маслото и ще се приготвят за сватбата, са хора, които обичат истината, познават истината, обичат истината, държат на истината, живеят истината, защитават истината от нейните врагове и я посочват дори когато стават неудобни в очите на другите, стават нежелателни в компанията на своите брати и сестри. И така, притчата за 10 девици. Една изключително важна притча. Самия аз напоследък осъзнавам, започвам да преоткривам дълбочината на тази притча. Забележете, брати и сестри, тази притча е уникална, защото тя по един много особен начин ни говори за края на човешката история. Тя ни говори за второто пришествие. Но тази притча ни казва, че посред нощ се нададе вик: ето младоженецът иде, излизайте да го посрещнете. Много интересен израз. Много интересен израз, който трябва да ни зададе въпроса: кога е това посред нощ? Кога е посред нощ? В пророческия период, наречен края на дните, има две големи събития, които разцепват този период на три части. Първия път, когато се чува среднощния вик. Втория път, когато се чува високия вик. И така, когато се чува среднощния вик, това е времето на Илия. Илия, който се е провикнал, за да събуди Божия народ. Илия, който се е провикнал, за да изведе Божия народ от неговия заспал, от неговия удряман характер и да го накара да издигне алтаря на живия Бог, за да се поклони на живия Бог, за да падне огън от небето и да очисти това поклонение и то да бъде прието. Кога е среднощния вик? Това е времето 1843-1844. Излизайте да го посрещнете. Младоженецът иде. Уважаеми приятели, тази притча за мен е изключително интересна, защото когато я чета, аз се пренасям в онази древна атмосфера в дните на Исуса Христа, когато са правили сватбите посред нощ. Защото през деня всички са много заети, а и през деня е невъзможно в Палестина да вършиш сватба, понеже през деня жегите са непоносими. Сватбите там се правят нощем, защото хладината на нощта е по-благодатна за такива веселби. Когато обаче започва сватбата на младоженеца Исус Христос, много интересно, в тази притча, в Евангелие на Матей 25 глава, всичките шафери и всичките гости са струпани пред вратата на младоженеца, на младоженката, младоженеца трябва да я вземе и да я отведе в дома на отца си, където е главната част от тържеството. Там всъщност в дома на отца е голямото тържество, голямото веселие. Но младоженеца трябва да вземе своята булка и да я заведе в дома на отца си. Всички са застанали пред вратата на булката, пред портите, пред дома на булката. Чакат да излезе младоженеца заедно с нея и докато те чакат, се чува вик: ето младоженецът иде, излизайте да го посрещнете. Скъпи брати и сестри в Господа, замислили ли сте се какво означава този израз излизайте да го посрещнете, при положение, че Исус Христос е евреин, разказва една притча на евреи и в тази притча, според всичките традиции на еврейската история,
хората, които всъщност се намират пред вратата на булката, на практика се намират навън. Те се намират на улицата. Те не са в домовете си. Те се намират на улицата пред дома на булката. Замислили ли сте се за това? Какво означават думите "излизайте да го посрещнете"? Това са много важни думи. Исус Христос никога не говори на празно. Той всъщност отправя един апел. Това са думи на Исус Христос. Той отправя един апел към онези, които ще чуят думите на Илия. Това всъщност, братя и сестри, са думите на Илия. Излизайте да го посрещнете, които Исус Христос предупреждава, че ще бъдат изречени от третия Илия. Тази притча може и да е притча, но в нея има сегменти, има детайли, които са пророчески. Излизайте да го посрещнете. Това е вика на третия Илия. Към кого? Към Елисей. Наистина, първия Илия намери своя Елисей извън дома му. Наистина, втория Илия намери втория Елисей извън дома му. Сега обаче се случва нещо много интересно. Третия Илия също не е вътре в дома на булката. Той също е навън. Той е извън дома на булката. Третия Илия вика към третия Елисей да се приготви за мисията, която му е отредена. Те всички са навън. Тогава къде да излязат? Странно е, но трябва да си припомним, че в една друга притча за сватба Исус Христос казва, че бащата на младоженеца бил ядосан, защото поканените отказвали да отидат на сватбата и тогава той изпратил своите слуги, за да поканят всички, които са по пътищата и по кръстопътищата, та дано да влязат на сватбата. Тези думи, излизайте да го посрещнете, са апел, за да бъде извършена работата от третия Елисей. Апел третия Елисей да се захване с онова, което му е поверено като мисия. Точно в противовес на казаните думи от страна на третия Илия, уважаеми брати и сестри, точно в противовес на това, ние се срещаме с една друга група. Група, която не иска да излезе. И това е групата на неразумните девици. Интересното е, че в тази притча не става въпрос просто за една сватба, става въпрос за осъществяването на последната мисия на Божието дело. Осъществяването на последния детайл от Божието дело на земята. Две групи от присъстващи. 5 разумни и 5 неразумни. Това много ми прилича на онези двама синове, които бащата е изпратил на лозето да работят и ние е казал: няма да отида, тате, но после се разкаял и отишъл, а другия казал: ще отида, тате, обаче въобще не отишъл. И тук имаме две групи. Едните, всички имат светилници. Тоест, като двамата синове, те са синове, те са наследници. Всички имат светилници, едните обаче явно имат желанието да извършат Божията воля, другите не. Официално всичко е окей, те са със сватбени дрехи, имат светилници, но нямат намерение да ходят на лозето. Защо говоря така? Откъде знам? Брати и сестри, тази притча за мен е уникална, защото тя ми показва по един особен начин, че всред Божието дело, в края на човешката история, когато се появи третия Илия, т.е. по времето на третия Елисей, т.е. във времето след 1844 година, всред Божия народ ще имат две групи хора. Едните ще имат светилници плюс допълнително масло, другите ще имат светилници без допълнително масло. Интересното обаче е, че притчата завършва по един невероятен начин, уникален начин. Това е една притча, пророческо предупреждение, защото в тази притча ние разбираме как неразумните отиват при разумните и казват: дайте ни от вашето масло, защото нашите светилници угасват.
А разумните, 9 стих, в отговор казаха: да не стигне и за нас и за вас, по-добре идете при продавачите и си купете. И когато те отидоха да купят, младоженеца пристигна и готовите влязоха с него на сватбата и вратата се затвори. После дохождат и другите девици и казват: Господи, Господи, отвори ни. Уважаеми брати и сестри, много сериозна част от Свещеното писание. Много сериозна част, защото в тази част на Матей 25 глава, в тази част от притчата за 10 девици се разказва е описана една много горчива реалност, една ужасна реалност, една безумно стряскаща реалност. Ще започна от друго място тази притча. 10 девойки били поканени на сватба. 10 знаели датата на сватбата и са имали достатъчно време да се приготвят за тази сватба. 5 от тях отиват и си купуват допълнително масло, за да могат да са сигурни, че светилниците им ще светят през цялата нощ. 5 от тях обаче не отиват да си купят масло, когато му било времето. Сватбата започва, всички са събрани пред дома на булката, откъдето ще тръгне сватбената процесия, и изведнъж една група религиозни хора решават, че им липсва нещо много съществено, за да влязат на сватбата. Масло. И на тях е казано: идете да си купите масло от продавачите. И те отиват. В коя част на деня, брати и сестри? Забелязали ли сте? Неразумните девици не са неразумни, защото не са си купили масло. Те са неразумни и по другата причина. Те не си купуват масло, когато трябва. Те не са си купили масло, докато са имали благодатно време. Докато маслото все още е било на разположение през деня. Те си купуват масло през нощта, брати и сестри. Сега искам да ви припомня една още по-стряскаща действителност. Във времето на Исус Христос няма нон-стоп магазини, няма нон-стоп дюкяни, няма нон-стоп търговци. По това време даже няма магазини. Има един пазар, на който хората се събират, за да продават своите стоки през деня. Разбирате ли какво ви казвам? Неразумните девици са си купили масло през нощта. Те са си купили масло в мрака. От господаря на мрака. Те са се здобили с чувството, че са изпълнили условията на младоженеца и пристигат при портите на младоженеца и хлопат и му казват: отвори ни. Те са си купили масло, брати и сестри. Но какво масло? От кого? Те са си купили масло не от господаря на светлината, не от онзи, който е продавал маслото през деня. Те са си купили масло от онзи, който продава масло в нощта. Да? И в книгата Откровение съвсем ясно пише, че ще има една огромна група религиозни хора, които ще вършат чудеса, дори огън ще свалят от небето. В Откровение 13 глава. С каква цел? С каква цел? Ами в Евангелие на Матей 7 глава се казва: Господи, Господи, в края на 7 глава, ние вършихме толкова велики дела, ти си длъжен да ни спасиш. Исус Христос отговаря със същите думи, като в притчата за 10 девици: вървете си, не ви познавам. В тази притча се разказва, дадено ни едно пророческо предупреждение, че когато Илия прогърми със своя глас, всред Божия народ, сред онези, които носят бели дрехи, ще има една група, които ще си купят масло, но не от Бога. Те ще се здобият с дух, но не от Бога. Ще се здобият с друг дух. Ще си купят масло от онези, които продават в мрака, в нощта. Разбирате ли, братя и сестри? Оказва се, че в края на човешката история цялата човешка раса, жива при второто пришествие, ще разполага с двоен дух. С двоен дух. Но едната група с двоен дух от духа на Илия, а другата група с двоен дух от другия дух. И така. Когато ви разказвам всички тези неща, искам да ви припомня едно древно пророчество, което е записано в книгата на пророк Йоил, който казва в
2 глава на своя пророчески текст, 23 стих. Радвайте се, проче, и вие, Сионови чада, и веселите се в Господа, вашия Бог, защото ви се дава есенен дъжд със справедлива мярка и ви наваля дъжд есенен и пролетен в първия месец. Есенен и пролетен в първия месец. Какво означават тези думи? В древния Израел има една религиозна традиция, според която евреите празнуват един специален празник, при който те празнуват езическо. Но всъщност те използват своите земеделски термини, за да опишат, за да онагледят един религиозен празник, едно религиозно пророчество за далечното бъдеще. Бог говори за дъжд. Той говори за есенен дъжд, когато се сеят земеделските култури. Това е ранния дъжд, който помага на зърнцата, посяти в почвата, да покълнат. И за пролетен дъжд, който помага на вече порасналото жито, порасналия ечемик, порасналата ръст, да доозреят, да доналеят своите класове. Пролетният дъжд всъщност е късния дъжд. Сега много интересно. Пророк Йоел говори във 2 глава 23 стих, че Господ, той казва: веселете се вие, Сионови чада, защото Господ, вашия Бог, ви дава есенен дъжд със справедлива мярка. Какво общо има дъжда с мярката и правдата? Какво общо има? Ами, много просто. Ако аз съм един прозелит, ако аз съм повярвал в Бога и искам да се кръстя, а ако аз съм с необърнато сърце и аз съм с неискрени подбуди и аз имам една лицемерна вяра, която е за пред очите на хората, аз няма да получа тази справедлива мярка на ранния дъжд. Съответно, истината не може да покълне в моето сърце. Апостол Павел много дълго говори за това, че семенцето трябва да умре, за да започне да дава плод, да дава живот. Точно за това говори той, за плода на вярата. Ако семето не попадне в моето сърце и не покълне, аз не мога да бъда спасен. Но как да покълне семето на вярата, ако аз съм бил лицемерен във вярата си? Ако аз не съм до край искрен и чист в желанието си да се срещна с Господа. Оказва се, че ако искам да бъда спасен, трябва две неща да се случат в моя живот. Аз трябва да получа ранния дъжд, маслото, което е в светилника ми, и трябва да получа и късния дъжд, пролетния дъжд, който е в допълнителните съдове на разумните девици. Няма друг начин да бъдем спасени, ако това не се случи. Внимание! Внимание! Когато говорим за третия Илия, който вече е дошъл, защото 1843-44 година всъщност се разнася среднощния вик, ние трябва да кажем, че пред нас предстои последния час на човешката история, последния благодатен час, в който по време на високия вик Господ трябва да каже: излезте от нея, люди мои. И така. Е ли третия Илия тук? Да, той е тук. Предстои ли ни на нас да се срещнем с третия Елисей? И да, и не. Ние все още имаме шанса да изберем да бъдем третия Елисей и все още имаме шанса да пропуснем да бъдем третия Елисей. Всички онези, които четат Божието Слово и са получили ранния дъжд и носят бялата дреха на Христовата правда, т.е. те живеят един праведен живот, съобразяват се с 10 заповеди, те подчиняват живота си на 10 Божи заповеди. Всички онези, които носят бяла дреха в живота си и светилника в ръцете си, те имат всички шансове да получат и допълнително масло в съдовете си. Какво искам да кажа с това? Искам да кажа, че
времето на този свят, в който живеем, времето на този човешки свят изтича, братя и сестри, и в нашите собствени ръце е собствената ни съдба, и че ние, докато днес проспиваме тези важни моменти, всъщност ние проспиваме вечната си участ, вечното си спасение. С други думи, Илия е дошъл, и ако ние пропуснем да чуем гласа на Илия днес и сега, ако ние пропуснем да си купим масло в съдовете днес и сега, ние ще бъдем част от неразумните девици, които не просто няма да имат масло, за да влязат на сватбата. Не, скъпи братя и сестри, те ще си купят масло, неразумните девици, от господаря на мрака. Ако аз не съм между разумните, ме очаква нещо много страшно. Аз ще потърся помощ и ще я намеря от духа на Сатана. Но аз няма да разбера това. Неразумните девици, както и Божиите слуги в Матей 7 глава, които претендират своето спасение, са вършили много чудеса, много велики дела, без изобщо да осъзнават, че те са били движени от духа на Сатана. Тази вечер аз искам да ви питам, уважаеми брати и сестри в Господа, знаете ли кой дух управлява живота ви? Знаете ли кой дух владее живота ви? Знаете ли дали имате масло в съдовете си? Чули ли сте гласа на Илия, излезте? Ако сме чули този глас, две неща трябва да се случват в живота ни. Ние трябва да треперим относно нашата вечна участ и относно нашата вечна съдба. Лична и семейна. Треперим ли за живота и за съдбата на нашите домове, на нашите деца, на нашите родители? Първо. Второ. Треперим ли за съдбата на този свят? Илия не беше човек, който мълчеше. Гласа на Илия разтърси не само едно царство. Гласа на Илия 800 години преди новата ера разтърси цялата ханаанска земя. Ахав изпрати вестители да го търсят по всички царства. Мислите ли, че съседните народи не са чули за Илия? Мислите ли, че съседните народи не са чули за Йоанн Кръстител и за Исус Христос? Мислите ли, че те няма да чуят днес за третия Илия и за третия Елисей? Не се лъжете. Аз не се лъжа. Това ще се случи. С или без мен. Големият въпрос днес, братя и сестри, е къде ще изберем да бъдем. Защото ако изберем да бъдем на Божия страна днес, ние трябва да треперим относно нашето спасение, относно вечната си участ. Ако обаче в душите ни има спокойствие и мир и една дрямка ни е налегнала, има само една съдба за нас. В крайна сметка да се окажем в групата на неразумните, които ще си купят масло от господаря на мрака, от продавача, от търговеца в мрака, и ние ще станем гонители на разумните девици. Ние ще станем преследвачи, точно както преследваха Илия. Кой стоеше против Илия? Всичките фалшиви пророци на Езавел. Кой стоеше против Йоанн Кръстител и Исус Христос? Всичките фалшиви Божии слуги. Фарисеи, свещеници, садукеи, които искаха Исус да бъде убит. Те също имаха претенциите да са Божии слуги. Те също ходеха на църква всяка седмица, те даваха десятък. Спомните ли си? Онзи бирник. Господи, благодаря ти, че не съм като този тук. Притчата за бирника всъщност и за фарисея. Благодаря ти, че не съм като този тук. Аз съм добър човек. Аз ходя на църква, давам десятък, дарение, грижа за бедни болни. Той е отвратителен грешник. Този дух на презрение, този дух на превъзходство, този дух на духовна гордост, на духовно самодоволство, на духовна удовлетвореност, този дух на духовно безгрижие, бих казал аз, съпътства неразумните девици. И той ще стане явен съвсем скоро, защото неразумните ще почнат да гонят разумните. Какво ще правим с третия Илия? Исус Христос каза, че направили с Йоанн Кръстител какво направили? Марк, Евангелие на Марк, 9 глава, 13 стих, Исус Христос казва, че направили с
Илия според както си искаха. Слугите на мрака, облечени в великолепни религиозни одежди, постъпиха както си искаха с Йоанн Кръстител. Те не се допитаха до Бога. Те бяха обладани от духа на мрака, от духа на Сатана. Сега пред нас предстои една точно толкова тържествена и важна епоха. И ние трябва да изберем днес на кого искаме да служим. На Яхова или на Ваал? Ако обаче изберем Ваал, братя и сестри, има една много страшна, стряскаща действителност, която ни очаква. Да се превърнем в преследвачи, в гонители и в погубители на нашите доскорошни брати и сестри. Ако не чуваме духа на Илия, ако не чуваме гласа на Илия, излезте и пригответе се. Ако не приготвим домовете си и ако не излезем да служим по пътищата и по улиците, това означава, че за нас има само една съдба. Да потърсим масло при Господаря на мрака в този свят. Господ да ни е на помощ, да не допускаме това да се случи. Дано Господ да бъде този, който ще разтърси душите и сърцата ни. Защото Илия вече е тук. Дано Господ да ни помогне да чуем гласа на Илия и да се събудим, защото в противен случай нас ни очаква една ужасяваща действителност. А именно проспиване последните благодатни часове на този свят и събуждане в властта на Сатана. Това няма да коства само нашето спасение, но ще коства и спасението на много други, срещу които ние ще бъдем използвани. Неразумните девици ще бъдат използвани от Сатана като негови лични инструменти за сломяване Евангелието в този свят. Господ да ни помогне по никой начин, на никой от нас да не се случи това. Господ да ни помогне да се събудим, Святия му Дух да ни събуди, да събуди умовете и сърцата ни, да ни очисти и да ни приготви за онова великолепно Негово дело в последния час. Господ да ни благослови, като ни даде да бъдем съпричастни на делото на Святия Дух, носещи в двете си ръце светилника и съда с допълнително масло, защото това са белезите на разумните девици и дано всички да бъдем между тях. Амин.